Здравей, имам един въпрос, който може би си задавал. Ами ако не харесвам пастора си, защо въобще да ходя на църква? Може да звучи дръзко, дори грубо, но нека бъдем честни. Това е въпрос, който мнозина от нас са си задавали. Може би ти се е случвало да се върнеш от служба с усещане на разочарование. Може би не харесваш стила на проповедите, хумора, езика, поведението на пастора и си казваш, не е ли по-добре просто да си остана вкъщи и да гледам някоя хубава проповед онлайн? Но преди да вземеш това решение, нека поговорим. Да започнем с това, че пасторите също са хора. Звучи очевидно, но понякога го забравяме. Пасторите са обикновени хора, призвани от Бог, но не имунизирани от грешки. Те се уморяват, преживяват разочарования, съмнения, битки. Те не са ангели в човешко тяло. И честно казано, очакваме много от тях. Да са духовно дълбоки, но и лесни за разбиране. Да са добри лидери, но и чувствителни. Да говорят добре, но и да слушат повече. Да са духовни гиганти, но също и земни приятели. Истината е, че нито един човек не може да отговори на всички тези очаквания едновременно. Ако се спънем в човешкото в някого, може би Бог ни кани да погледнем с очите на благодат. Защо всъщност ходим на църква? Задай си този въпрос отново. Ходим ли на църква заради атмосферата, музиката, проповедника, програмата? Всички тези неща са важни, но не са центърът. Центърът е Христос. Църквата е нещо много повече от неделна среща. Това е живо тяло, в което всички ние сме свързани. Ние сме Негови, събрани от различни места, с различни вкусове, характери и предпочитания. Но съединени от една вяра, един дух, една надежда. Не се събираме заради някого на сцената. Събираме се заради този, който е над сцената и над всички нас. Харесване и обич не са едно и също. Много пъти бъркаме двете. Но Божието Слово ни казва да обичаме, а не да харесваме всички. Може някой да не ти е симпатичен. И това е окей. Но любовта е решение да уважаваш, да благославяш, да не съдиш прибързано. Това е истинско ученичество. Когато не просто избягваш трудните хора, а се учиш чрез тях. Кога наистина има проблем? Разбира се, има ситуации, когато не става въпрос просто за стил или вкус. Ако пасторът проповядва нещо, което е в противоречие с Божието Слово, живее в известен грях без покаяние, манипулира, злоупотребява с власт или контролира хората, тогава трябва да се говори. Не в клюки, а с смирение, по библейския модел, лице в лице, после с други свидетели, после с църковно ръководство. Какво можеш да направиш, ако си в такава ситуация? Първо, моли се. Не подценявай силата на молитвата. Бог може да промени сърцето ти или сърцето на пастора. Второ, говори с уважение. Може би пасторът дори не знае, че нещо те притеснява. Истинската общност включва искреност, но и любов. Трето, ако след време видиш, че наистина не можеш да се развиваш духовно, тогава потърси друга здрава, библейска общност, където ще можеш да растеш. Преди обаче окончателно да решиш, че напускаш, задай си този въпрос. Напускам ли, защото има сериозна причина, или просто защото не харесвам стила на пастора? Има огромна разлика между не ми допада личността му и тук няма здраво учение, няма прозрачност, няма растеж. Не всяко неудобство е повод за бягство. Понякога Бог ни поставя на места, където характерът ни се оформя. Но ако след време виждаш, че не можеш да растеш духовно, че има учение, което е небиблейско, или сериозни проблеми в духовното лидерство, тогава потърси нова общност. Но го направи със смирено сърце, а не с горчивина. Не напускай църквата, за да избягаш от дискомфорт. Напусни само, ако търсиш по-дълбоко посвещение на Бога, но избягвай изкушението да останеш изолиран. Изолацията не лекува болката, тя я задълбочава. И все пак не забравяй това. Църквата не е за съвършени хора. Няма църква без проблеми. Църквата е за хора, които знаят, че се нуждаят от благодат. Там Бог работи в нас, чрез Него, но често и чрез несъвършените съдове около нас. И ако не харесваш пастора си, това може да е възможност за растеж. В търпение, в смирение, в зрялост. Исус не дойде да ни направи публика, дойде да ни направи семейство. А семействата понякога са шумни, различни, дразнещи, но също и най-сигурното място, където Бог изгражда характера ни. И нека не преставаме да се събираме заедно. Евреи 10 и 25. Ако това видео ти помогна, сподели го с някого. Нека си напомняме заедно. Търсим Христос, не личности.
Търсим общение, несъвършенство. Благодаря, че гледа. Бъди благословен.